Добре дошли в новия клип, добре дошли в моя канал. Днес тук ще се готви нещо, което не се е случвало до момента, ако правилно си спомням, май само Дими е готвил в неговия канал, който днес е с камера. Дими, здравей! Ехо! Нашите зрители! Оля! Дими днес ще ми асистира, ще снима това, което аз правя. А какво ще правя аз? Нека ви разкажа набързо цялата история. Когато заминах за Германия преди 7 години, най-ценната ми и ползвана вещ беше тефтера, който баба ми бе напълнила с всичките й кулинарни традиционни рецепти. Ето го и самият тефтер. Именно преди 7 години бе първият път, когато аз сама сготвих мусака и от тогава тази рецепта е най-често готвена от мен. Днес тази рецепта достига до вас не само със съдействието на баба ми, благодаря ти, бабо, но и със съдействието на Делимано и тяхната нова серия съдове за готвени Copper Lux, която ще тествам в това видео. Както знаете, нашето скромно домакинство се състои от 2 души и половина. Аз, Дими и готвя ни Прашчо. Именно заради това гледам да готвя в по-малки количества и днес за това ще използвам малката квадратна тава от серията. Тя е подходяща за редица печива, от бабини манджи, през италианска лазанята чак до сладкиши, както топли, така и студени. Най-якото нещо е, че става и за котлон, с това днес ще забъркаме мусакичката директно в тавичката на котлончето. Ура за всички хора, които не обичат да мият тенджери. Това ми напомня, че тавите имат специално покритие, което не позволява на храната да залепва. Това за мен е от изключително значение, защото признавам, редовно си загарям манджите и съм далеч от званието готвач с главно Г. Покритието също така предразполага към готвене с малко мазнина, което е чудесно, защото именно сега е време да внимаваме с калориките, защото лято иде. Най-важното обаче за хората, които не обичат да мият съдове, като мен, тавата може да се мие в нямна машина. На печеливище. Още за тавата може да намерите в линка по-долу в описанието. А сега нека преминем към същинското готвене. Ето какво съдържа рецептата на баба ми, писана в този безценен тефтер. Според бабината рецепта, мусаката съдържа 1 кг картофи, 2 глави лук, 300 г кайма, чубрица, сол, черен пипер, 1 морков, вегета или купче вегета. Също така баба е написала, че ако искаш по-малко количество, намаляваш каймата и картофите, а за заливката ни трябва 1 или 2 яйца, 2 лъжици брашно, 1 чайна чаша прясно мляко или кисело мляко и вода. Сигурно вече забелязахте приятния шрифт на баба ми, тя е учителка по български язик. Бабче, благодаря ти за красиво написаното тефтерче. Не се шегувам, тефтерчето е пълно с всевъзможни още рецепти, кюфтета, бял боб, а по-нататък има и сладкиши и тук по средата. Така че да, но сега ще се съсредоточим върху мускичката. Написала е жената стъпка по стъпка какво се случва, така че започваме да изпълняваме едно по едно. Тук на тази маса съм си подредила всички продукти, които ви изброих току-що, от продуктите за мусаката и продуктите за заливката. Това, което може да направите е в хода на беленето на продуктите да ги слагате в тавата на котлона, но това, което ще направя аз в момента е първо ще обеля и приготвя всичко и нарежа, след това едно по едно ще слагаме в тавата, която след малко отива директно на котлона зад мен. Един съвет: винаги имайте една и такава торбичка около себе си, когато белите неща, и директно събирайте беленото вътре в нея. Не знам дали помните, в един стар клип бях обяснявала един трик с това как да не плачете, когато белите лука, именно да лапнете малко водичка, защото плачевното нещо от лука отива право там, където има вода, това е очите ни. Аз сега ще си поплача, защото не мисля да лапам водичка, но just saying. Не ми се смейте как режа, не съм много добра в рязането. Между другото, приятели, забравихме нещо изключително важно. Нарязах лука вече, избелих го, но забравих да кажа най-важното нещо. Приятели, когато готвите, ако сте момиченца или момченца с дълги косички, трябва да си вържете косичката, защото влизат разни неща в манджичката. Баба е написала едно морковче, но аз слагам 2 морковчета. Както виждате, приятели, аз против уроки нарочно режа всички продукти с различна големина, но просто в България всичко е против уроки. Нали така? Така.
поканя Дими да заповяда с мен от тази страна на кухнята, защото е време да вкараме пърженето в ход. Тук е момента да ви кажа, че капакът на тавата се облага отделно. Измиях си тавичката, за да сме хигиенично коректни. Кухне с поролона поне. Тургаме на котлончето и как точно пасва на голямото котлонче. Слагам на сравнително височко 7-8 от общо 9 нива. Мъзнинката сега. Стой тук. Ни мърдай. Ето ми мъзнинката. Цъкаме мъзнинката вътре. Както ви казах, малко мъзнинка слагаме. Оставяме мазната да се загрее. Отиваме да си белим картофчета. Не ми се чудете на странното белене на картофи. Тук е момента да ми се накарате за това, че беля картофи с белачка за краставици или моркови. Но аз съм човек, който живее извън рамката и не се притеснява да бели с белачка, която е за други продукти. Както виждате, живея и извън турбичката си в дадени моменти от готвенето. Обелих си картофите, ето ги, вече са и измити и чакат да бъдат нарязани на купчета, но преди да направим това, ще сложим останалите продукти да се запържват лекичко и да се задушават. Сипваме тук вътре. По принцип в този момент е редно да пуснете абсорбатора, но аз няма да ви го причиня, защото искам ушите ви да оцелят в този клип. Да сложим малко вода, която ще загреем в тази кана. Защото от тук насетне започва едно наливане на водичка малко по малко, защото искаме повече да задушаваме и по-малко да пържим. Аз междувременно започвам да си режа картофите на купчета, отново задължително несиметрични купчета, в абсолютно различни форми една от друга, защото, както вече казахме, не сме прота, няма и смисъл да бъдем, това е домашна кухня. Картофите ни са нарязани, ето как изглеждат. Редно е да кажа, че аз съм огромен фен на картофите в мусаката. И моето лично съотношение между картофите и количеството кайма е така не особено като по рецептата на баба ми, защото предпочитам да има повече картофи и по-малко кайма. Но да, наливаме малко водичка, за да се задушат по-хубаво нещата. Между другото, внимавайте, тези дръжки също са метални, както и това отгоре малко парят. Идва време за каймата. Както виждате, тя е два вида кайма. Мусаката може да се направи и със соева кайма, също става безобразно вкусна. Някои хора овкусяват каймата предварително, аз директно я слагам в тавичката сега и ще я разкашкам вътре. По принцип така си я готвя. Редно е да кажа, че много обичам да си правя вегетарианска мусака, т.е. въобще без кайма, да слагам тиквички, да слагам пътладжани, да импровизирам. Похлюпваме, за да се задуши и когато каймата добие цвета, който искаме да добие, именно кафеникъв, запържен, ще добавим и картофите, ще налеем водичка и ще задушим всичко заедно. Междувременно ще си настроим печката на около 180-200 градуса. Ето така. Светва вътре. Може би забелязахте, че до момента не съм добавила никакви подправки там вътре. Ще добавим сега сол, пипер, чубрица. Ето тази вегета. Нали точно Павло вегета ли беше? Вегета. И тук е момента да отбележа, че аз изключително много внимавам с солта, защото с Диби имаме различен вкус, мисля, че за солта и предпочитаме да си ръсим отгоре всеки сам за себе си, отколкото да прекаля по време на готвенето и да стане биля. Между другото, не е нужно да слагате много мазнина вътре, защото каймата пуска мазнина от само себе си. Докато продуктите се задушават отзад в тавичката, аз ще приготвя заливката, въпреки че тя може да се приготви и чак след като сте пъхнали тавата в фурната, но аз ще направя сега, защото просто имам време, докато там всичко се задуши. Правим следното нещо според бабата. Разбиват се яйцата и се слага млякото. Добре, бабо. Разбиваме яйцата и слагаме млякото. По принцип, баба не е писала да се слага някакъв набухвател, обаче аз слагам малко сода, така този слой отгоре става леко като палачинка и става много вкусен.
Затова добавяме тази сода малко към брашното. Първо имам кисело мляко да сложа вътре в ето тази копа. Следим се една виличка, с която сега да направим тук една работа. Сега си порта само водичка и брашанце, което ще се опитаме да стане на гъста каша, без да става на бучки. Искам да ви кажа, че кашата се получи. Добавяме в ето това чудо. Към нея ще добавим още малко водичка. Малко. Прилича да сме за палчинки. Вече сме готови да слагаме картофките. Ще съберем всичките картофи. Вече ясно се личи, че картофите имат превес над каймата. Сега ще налем от врялата водичка, която ни чака тук готова. Тук е момента да добавите доматен сос и прашите. Готови сме. Захлюпваме отново. Мисля, че нашата мусакичка е готова да влиза в фурната. Водичката започна да извира. Така че я пъхаме в фурната, която е готова, вече загрята. Махаме капака. Не мисля, че можете да сложите капака вътре. Взимаме ето тези ръкохватки и от котлона директно в фурната. Може би около 30-40 минути му трябва. Според зависи, както е написала баба в тефтера. След като се опече добре, в скоби кусват се картофките, се залива с заливката, така че ще си кусне едно картофче и ще преценя дали е време за заливка след около 30 минути. Груба сметка. Здравейте отново! Усещам вече, че почва да ми мирише стабилна мусака, затова отварям. Ето така изглежда. Водата е почти извряла, почти накрая, така че е време да сложим заливчицата. Директно я лопвам отгоре, внимателно. След което хващам с двете ръкохватки и така лекичко наляво-надясно, напред-назад разцъквам, за да може заливчетата да стигне до всяко ъгълче. Малко водничка съм я направила, но няма значение. Пъхам обратно вътре. И сега чакаме да хване коричка. Приятели, време е за истината. Нашата мусака е готова. Признавам, че пуснах малко грилче за последните 5 минути. Приятели, та-да! Естествено печелившите, боже, изглежда толкова вкусно. Мусаката още цвърчи. Скъпи приятели, Mission Completed, честито, успяхме да сготвим мусаката на баба. Ако решите да репликирате тази рецепта, не забравяйте да ми изпратите снимка. Всички линкове към моите социални мрежи са в описанието на това видео. Там ще намерите и линк към тавата на Delimano Copper Lux. Много благодаря на екипа на Delimano, които ми предоставиха тази тава. Thumbs up за тавата, за това, че работи еднакво добре както върху котлона, така и вътре в печката. И сега след малко ще иде право в мялните, след като изядем тази вкусна мусака. Единственото нещо, с което трябва да внимавате с тази тава, са дръжките отстрани, защото парят, тъй като са метални, но няма как да са от някакъв друг материал, който би се разтопил в печката иначе. И последно, да не забравяме, колкото баби има този свят, толкова и рецепти за мусака. Може да ми споделите вашата рецепта долу в коментарите. Също така, ако не сте се абонирали за канала, а ви харесва това, което гледате, абонирайте се, натиснете камбанката, харесайте видеото. Това от мен за днес. Чао и до скоро!